Видеото, което гледате в момента, няма да бъде за абсолютно нищо конкретно. Но пък се надявам да има за всеки го по нещичко. Случвало ли да се понякога да питате някой да повтори какво е казал и в същия момент веднага осъзнавате какво се е казало? В тази малката милисекунда много ми се иска да има един панин бутон, където спираш света, за да може веднага да извикаш: не, спри, не съм тъп! Вчера видях човек с прозрачна раница и се почувствах неудобно, че разгледах какво има вътре. Замислете се за малко. Прозрачна раница. Не, това е една морална загадка. На него ли трябва да не му пука, че хората виждат какво има вътре? Или аз трябва да съм достатъчно съвестен, че да не гледам? Обожавам времето, когато предстои буря. Интересно ми е колко ли ненужни неща съм изписал до сега, защото супер често пише коментари, се отказва на половината го изстрелям. Майка ми много се дразни, когато в клиповете имам някакво пране зад мен или нещо просто разхвърлено. Понякога си пиша по-бързо на латиница, обаче като ми отговорят на кирилица ми става много кофти. Понякога, като чета книга, изигравам емоцията на героите. Буквално съм мръща, ако някой от героите го прави. Когато и да кажеш: цял живот чаках този момент, ще бъде вярно. Погледнете картинка на един кентавър и осъзнайте, че това нещо има два гръдни коша. Митология, батя. Мисля, че е време да признаем чушкопека за един пилон на българската модерна култура. Замислете се, че е трябвало един български инженер да седне и хубаво да помисли кой е най-ефективният метод за бабите да си пекат чушките. Ако събереш хора от цял свят и им покажеш по един чушкопек, единствено българинът ще се насълзи през спомените за летните дни при баба на село. Даже като се замисля, не пилон на българската култура, а двигател на българското самосъзнание. Нямам идея какви неща съм забравил до сега. Ако човеците бяха еволюирали по един чифт крила и летенето беше нещо нормално за нас, дали ще да ни мързи да летим от време на време? Това нещо го прочетох в нета, ама все пак ще ви го кажа и ще взема всичкия кредит. Да се опиташ да забогатееш от лотария е същото като да се опиташ да се самоубиеш, като се качиш в самолет. Искам да ви представя един много сериозен проблем на успиващия се студент като мен. Ето тук съм ви нарисувал един обикновен аудиториум в произволен университет. Това тук е лекторът, тук е входът, а тези точки представляват вашите колеги. Да закъсняваш 10 минути и естествено искаш от входа по най-бързия начин да седнеш в някои от тези началните места, за да не вдигаш много шум и да не привличаш много внимание. Да, но преди теб още супер 14 000 човека са закъсняли и къде са седнали? Да, точно на тези началните места и не ти позволяват да се промъкнеш като просто... Цитрусите са най-комфортните плодове. Не стига, че са предварително паковани, за да не трябва да ги миеш, ами и предварително са нарязани на супер удобни парченца. Невидимият човек реално трябва да бъде и сляп, защото светлината минава през него и не се спира в очите му. Един въпрос. Защо обичаме да ядем люто? Защо ядем една люта чушка, като тя има специален защитен механизъм тя да не бъде изядена? И ние се борим с нея, плачем, потим се, прахтим. Накрая победоносно дишаме с отворена уста. Браво, преборихме се. Ще говорим пак в тоалетната. Страхувам се, че някой ден ще ни свършат епичните думи. Преди време, като излезе модата на всичко да се вика епик, си беше страшно силна дума, където можеш на някой приятел да тръгнеш да му разказваш: брат, вчера докато си говорят по телефона, докато вървя, телефона го изтървах, тръгна да пада, обаче в последния момент успях да го сритам с крак и той литна напред, обаче там във въздуха успя да удари един гълъб докато лети и така ли кошер и хвъркна към мен и аз успях да го хвана, беше епично, брат. И да, ама тая дума в последствие се изтърна. И нещата почнаха да стават легендарни. И в последствие почнах да чувам, че нещата са скандални, грандиозни, потресаващи, умопомрачителни и какво ли още не. И даже си мисля, че вече просто ще не свършат тези думи. А може би ме най-тъжно, че просто епичното вече не е толкова епично. Накрая на клипа искам да обявя нещо много специално, което аз наричам клип бонанза. Реших да предизвикам себе си от тук нататък да качвам по един клип всеки ден, докато ми изпуши главата, докато издържа. Да видим какво ще стане.